И здравейте, добре дошли в GoTo България. Днес, както сте видяли в заглавието, ще даваме предикшън за златната топка. Така, на 10-то място слагаме Нуно Мендес. Нуно Мендес този сезон е най-добрия на позицията си. Той спечели почти всичко и има как да спечели още един трофей, това са Лигата на Франция, Купите на Франция, Шампионска лига, Лигата на нации и могат да спечелят Суперкупата на Европа. Нуно Мендес има уникален сезон според мен като ляв бек и затова 10-то място е добре за португалеца. Така, на 9-то място слагаме Джанлуиджи Донарума. Джанлуиджи Донарума е страхотен вратар. Може би е най-добрият вратар в момента, ако не е топ 3. И мисля, че 9-то място трябва да е за него. Както казах, той има почти същите трофеи. Нуно Мендес, но без Лигата на нации, защото той е италянец. И той също направи добър сезон. И мисля, че може да е на 9-то място като вратар. Така, на 8-то място мисля, че ще е Мохамед Салах. Мохамед Салах е уникален играч, както видяхме доминация в Висшата лига до февруари месец, горе-долу. Беше първи за златната топка, но тогава Рафиня и всички други блеснаха, отпадна от Шампионската лига, който му изигра най-голяма шега. Загубиха от Нюкасъл за купата, което още му попречи. И затова го слагам на 8 място египтянина. На 7 място имаме Килиан Ембапе. Ембапе направи феноменален сезон според мен за Реал Мадрид като пръв сезон и заслужава да е в топ 7. И като цяло не спечели абсолютно нищо, но статистиките доста помагат за златна топка и мисля, че ще седми. На 6-то място мисля, че ще е Педри. Педри направи много добър сезон с Барселона. На много места носеше Барселона и с Испания много помагаше. И като цяло помня от матча с Франция, Испания-Франция, резултата беше 5-1 за Испания, като Педри излезе и в края на матча беше 5-4, което означава, че Педри е геймчейнджър и в бъдеще може да спечели златна топка, но тази година според мен не е неговата. Спечели домашен требъл с Барселона, направи около 15 гола асистенции и според мен това е добре за Педри и трябва да продължава да се развива. Така, на 5-то място мисля, че трябва да бъде Кол Палмър. Кол Палмър след началото на 2025 е в друга форма. Преди началото на 25-та, като започна първия полусезон, не беше толкова добър, но сега толкова добри успехи направиха. Спечелиха световното клубно с 3-0 на ПСЖ, които бяха най-добрият отбор тогава. Спечелиха Лигата на конференциите с 4-1 над Бетис, които имаха Антони, Иско, Луселсо и много други добри футболисти. Кол Палмър имаше доста голи асистенции, затова според мен 5-то място е много добре за Кол Палмър. На 4-то място слагаме Витиня. Витиня направи уникален сезон с ПСЖ. Има същите трофеи, абсолютно същите трофеи като Нуно Мендес, но има по-хубави статистики и затова мисля, че 4-то място е добре за португалеца. Така, на 3-то място слагам
Осман Дембеле. Не от пристрастие, но просто Френската лига е толкова лесно, все едно да биеш баба си на FIFA или на някаква футболна игра. И мисля, че заради това трябва да е на трето място или на второ. И като цяло направи добър сезон, но даже се потретвам, че Френската лига е много лесна и ПСЖ са единствено толкова добър отбор. И затова го слагам на трето място. Така, както виждаме, имаме двамата най-добри според мен. Ламин Ямал и Рафиня. На второ място слагам бразилецът Рафиня. Този човек изкери Барселона. Беше първият играч след Меси и Роналдо, който достига 60 плюс гол и асистенции, което е уникално. И може скоро да няма такъв играч, освен ако Ямал не се развие много добре и не подмине рекордите на Рафиня. И Ямал е просто геймчейнджъра на Барселона и затова слагаме Ламин Ямал на първо място, което според мен е напълно заслужено за младока на Барселона и на Испания. Изкери Барселона в трудни моменти, както и Рафиня. Помага на Барселона много добре, прави асистенции. Като цяло много добър сезон за Ламин Ямал. Трябва да продължават всички от листа, според мен, които са тук, да продължават да се развиват, да вкарват голови асистенции, да спасяват мачове като Донарума, защото ще му е трудно да прави голови асистенции, да печелят много трофеи и просто се надявам за всички и футболисти от тук да станат добри. И мисля, че в бъдеще Ямал от всички тук ще има най-много златни топки. Той е ясен де, защото той е сам на 18 и много хляб да изяде. И според мен може да спечели едни 5-6 златни топки. И хора, това ще е от видеото. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, коментирайте нещо, ако не сте съгласни. И чао!